Аз съм Михаела, аз съм от София, ученичка съм, в момента не работя, на 16 години съм. Относно въпроса за наркотиците, не, аз не се друсам, но искам да добавя едно малко изреченице. Тези хора, които пишат как да се надрусаш, означава, че те се друсат и те са наркоманите в бокс. Значи, аз силикон за момичетата, които завиждат, и за момчетата, които са любопитни, да разберат дали имам силикон. Не, искам да ви кажа право и честно. Аз нямам грам силикон по моята гръдна обиколка. Съжалявам. Ако вие, момичета, сте плоски като дъски, съжалявам. Чакайте малко да се замисля. Щом казвате, аз съм дон за сираци. Господи. Често няма да ви лъжа, аз не ми хареса мнението за мене, обаче той направих толкова клипове. Как да не свикнеш да те обиждат? Всъщност, мене не ме обиждате, мене не ме засягате. Вие сте пълните кретени. Знаете ли какво? Убий глупака с мълчание. Това е поговорката, така че аз ще замълча. Относно вашите коментари, момичета, вижте много внимателно. Значи, въобще не ме засягате, въобще не ми пука какво пишете вие, особено тази, която ми направи на мене клип. Чакайте да кажа Михаелче! Така, значи, ти за мен си тъпа крава, млада госпожице. Към момчетата, значи, всички момчета, които мен ме харесват и искат да си пишат с мене, могат да ме намерят в бокса Vampire _Girl Forever. Значи там може да пишете всичко, каквото си искате. А за момчетата, които не ме харесат и си мислят за много надути футболистчета или какви там са, просто ще си станете тъпи за цял живот. Не отдавна се откри моята група в Bbox Михаела. Там има видеоклипове и много дискусии и теми, разбира се. Значи, видях, че в групата едно от момичетата или от момчетата не видях. Момче или момиче искаше да направим на Галена чупката. За по-нататъка ще има, за изненада на всички, стриптиз песен, върху която танцувам. Разбира се, не разсъблечена за момчетата. Не се притесняйте. Не искам да получите удар, когато видите моето перфектно тяло. Моля те, моето момиче, изпи си лекарствата. Не аз съм била в лудницата, а ти сигурно, моето момиче. Извинявай, да издаеш се звуците. Михаелче, това е за лудницата. Ти си луда, изперкала, напълно, право ти кам. Еволата правя на Галин Калчев релефа. Значи, изкарате ни в бокса, като че ли сме някакви ненормалници. Това е днешното поколение. Вие какво си мислите, че вашите деца и вашите племеници ще ви слушат като порасят? Те няма да имат връзка с главния мозък, Моята оферта е следната. И знаеш ли какво? Ще се пикае права върху гроба.
Пожелавам да бъде денят ви успешен и прекрасен и стремителен ден днес. Пожелавам да спите спокойно тази вечер и да се надявате да не дойда в съня ви и да правя... Чао от мене! Обичам ви, до нови срещи!